Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Продължава негативната тенденция на увеличаване на броя на заразените с COVID-19 в страната. 819 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 5898 PCR теста. Това означава, че близо 14% от изследваните са заразени. Общо 1380 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 67 в интензивни отделения. Излекувани са 350 души. 6 души са починали през последното денонощие. Активните случаи са близо 9200. Най-много заразени отново са в София. 265, следва Пловдив с 95. Спокойно премина 98-я ден на протести срещу правителството и главния прокурор. Протестите бяха два. Първо от правосъдие за всеки пред сградата на съдебната палата в София. Освен оставката на главния прокурор, те поискаха и оставката на Висшия съдебен съвет, реформи в прокуратурата и съдебната власт. На площад Независимост се проведе поредния протест с искане за оставката на правителството и главния прокурор. След 21 часа протестиращите тръгнаха на традиционното си шествие към Орлов мост. Движението на кръстовището беше блокирано. В Народното събрание депутатите се очаква днес да гласуват искането на оставката на председателя на парламента. БСП и ДПС внесоха искането с 97 гласа. Според опозицията, Караянчева не успява да доведе премиера Бойко Борисов на парламентарен контрол. От ДПС напомниха, че още преди месец са започнали консултации с други парламентарни групи за оставката на Караянчева. ГЕРБ и Обединените патриоти имат 116 депутати, БСП и ДПС 97. Воля запазиха мълчание. Независимите са 15. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат днес и утре в Брюксел въпроси, свързани с Брекзит, зелената сделка и пандемията от COVID-19. Премиерът Бойко Борисов също ще участва в срещата. Въпреки влошената епидемична обстановка, в Белгия европейските лидери ще се срещнат наживо. Срещата на върха започва този следобед с разговори за Брекзит. В дневния ред ще бъдат и климатичните цели на Европейската комисия, свързани с най-малко 55% намаляване на вредните емисии до 2030 година. Утре европейските лидери ще обсъдят ситуацията и координацията на европейско ниво в борбата с овладяването на пандемията от коронавирус. Вечерен час в Париж и още 8 френски града. Мярката влиза в сила от събота, 17 октомври. От същата дата се възобновява действието на извънредното здравно положение във Франция. Тези ограничения ще се прилагат в продължение на поне 4 седмици. Те бяха обявени по време на телевизионно интервю на президента Емануел Макрон. Той обясни, че мерките се налагат заради влошаването на ситуацията с COVID-19 в цялата страна. При неспазване на вечерния час ще се налага глоба от 135 евро. Взехме решение за налагането на вечерен час. Мярката ще се прилага в Париж, където вирусът се разпространява много активно, както и в още няколко големи градове. В още 8 града. И за финал полезна информация за пътуващите днес. Карайте внимателно на автомагистрала Тракия при виадукта на 17-ти км в посока София. Има ремонт в аварийната лента. Движението в посока Варна от 36-ти до 46-ти км на автомагистрала Хемус е в една лента заради полагане на пътна маркировка. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.